скъпи братя и сестри, много се радвам тази сутрин да сме събрани заедно и искам в началото на нашето богослужение да прочетем и кратко да коментираме Псалм 84. Нека първо да го прочетем. Колко са мили Твоите обиталища, Господи на силите! Купнее и даже примира душата ми за дворовете Господни. Сърцето ми и плътта ми радостно викат към живия Бог. Дори врабчето си намира жилище и лястовицата гнездо за себе си, където слага пилетата си при Твоите олтари, Господи на силите. Царю мой и Боже мой, блаженни онези, които живеят в Твоя дом, те всякога ще Те хвалят. Блаженни онези човеци, чиято сила е в Тебе и в чието сърце са пътищата към Твоя дом. Минаващи през долината на плача, те я преобръщат в място на избори. И есенният дъжд я покрива с благословения. Те отиват от сила в сила, всеки от тях се явява пред Бога в Сион. Господи Боже на силите, послушай молитвата ми и преклони ухо Боже Яковов. Боже, щите наш, виж и погледни в лицето на Твоя помазаник, защото един ден в Твоите дворове е по-желателен от 1000 други дни. Предпочел бих да стоя на прага в дома на моя Бог, отколкото да живея в шатрите на нечестието. Защото Господ Бог е слънце и щит. Господ ще даде благодат и слава. Няма да лиши от добро ходещите в непорочност. Господи на силите, блажен онзи човек, който се уповава на Тебе. Една прекрасна, хубава песен за това колко е добре и колко е хубаво и благословено да търсим Божия дом. Да търсим мястото. И навярно псалмопевеца, псалмописеца, когато е писал, той е наблюдавал Божия дом и е виждал, че дори и птичките намират място, най-вероятно в самата сграда, и те стоят там. Както знаем, има друг псалм, който казва, че цялото творение хвали Бог. Цялото творение прославя и не говори за своя Създател. Когато разглеждаме природата, възхищаваме се на прекрасни гледки, когато обърнем поглед дори и към себе си, защото ние също сме Божие творение. Създадени сме по уникален и чуден, и както на друго място цар Давид казва, когато гледам делото на Твоите пръсти, гледам как чудно и страшно съм устроен, се възхищавам от Тебе, Господи. И тук нещо, което е много важно, говори се в 4 стих за това, че тези, които живеят в Божия дом, те всякога хвалят Бога. И за нас е нещо много важно да си дадем сметка къде ние живеем. Много често аз съм много благодарен на Гого, който миналата седмица ни насочи в една посока на мисли как ние възприемаме реалността. И трябва да знаем много добре, че в този свят има върху всеки един от нас силен натиск за това ние да не възприемаме добре реалността, ние да имаме изкривена представа за нещата, които ни се случват, както външно, така и нещата, които се случват вътре в самите нас. Това е нещо, което ние трябва да придобиваме, нещо върху което да се замисляме и да се даваме сметка как възприемаме реалността. И тук този псалм казва: блажен този, който живее в Твоя дом. И ние трябва да се замислим къде ние живеем. Когато сме сами, когато вършим работата си, когато сме примерно пътуваме или ходим по улицата, къде са нашите мисли? Къде ние живеем? С какво е изпълнено нашето сърце? Дали ние живеем в Божия дом? Дали вървейки ние виждаме повод, причина да прославим Бога, или навсякъде ние виждаме опасности,
виждаме лоши неща и така нататък. Ние трябва да бъдем в състояние да живеем в Божия дом. Трябва да бъдем в състояние, нали, ако не можем постоянно да бъдем там, то поне да го търсим. Да се опитваме да анализираме живота и всичко, което ни се случва през призмата на Божието Слово. Да пресяваме нещата през ситото на Божието Слово. По този начин да възприемаме и да подреждаме живота си. Това е нещо, което е много важно. И следващия стих ни казва: блаженни са онези човеци, чиято сила е в тебе и в чието сърце са пътищата към Твоя дом. Когато ние уповаваме на своите сили, когато ние смятаме себе си за знаещите, за можещите, за разбиращите, за тези, които имат ясна представа, които никой никога не може да заблуди, тези, които са врели и кипели в различни неща, било в професионален, било в личен план, тогава ние много лесно може да бъдем подведени. Много лесно може да бъдем заблудени. Когато обаче разчитаме на Бога, така както тук се казва, чието сърце, в блажени уния, чиято сила е в тебе и в чието сърце са пътищата към Твоя дом. Когато ние възлагаме на Бога всичките си проблеми, когато ние черпим от Него своята сила, тогава ние наистина ще успяваме и нещо повече. Следващия стих ни казва нещо, което е много прекрасно. Минаващи през долината на плача, те я преобръщат в място на извори и есенният дъжд я покрива с благословение. Това не е ли нещо прекрасно за един вярващ човек? Един човек, който черпи силата си от Бога. Той има възможността да влияе на обстановката около себе си. И се казва тук: минаващи през долината на плача. Аз сега постоянно следя и просто се интересувам от конфликта, от войната в Украйна. И там, нали, постоянно има картини, които са долина на плача. Също конфликта в Израел, там между Израел и Газа. Там също има страшни и потресаващи гледки на война и на разруха. Но виждаме тук, Божието Слово ни казва: дори минаващи през долината на плача, тези, които черпят силите си от Бога, тези, които в чието сърце е пътя към Божия дом, те имат възможността да превърнат това място, както се казва тук, в място на извод. Искаме ли ние да бъдем такива хора? Не е необходимо да ходим на фронта в военните конфликти. Ние всеки ден имаме долини на плача. В своето семейство, в взаимоотношенията с близки, с роднини, с колеги. Ние имаме всеки ден долини на плача. Имаме места, трудности, проблеми, които ни отиготяват, които ни карат да плачем. И в такива моменти искаме ли ние да бъдем хората, които да преобърнат тази долина на плач, тези трудности, тези проблеми в място на извод? Това е силата, това е благодата и благословението, което Бог дава на тези хора, които търсят пътя към Божия дом. Такива като нас, слава Богу. Всеки един от нас, всички ние, искам да ви кажа, това е нещо, това е способност, това е дарба, в която Бог ни обучава през целия ни живот. През целия ни християнски съзнателен живот Бог ни обучава ние да преобръщаме долината на плача в място на извори. И дори тук се казва нещо повече: и есенния дъжд я покрива с благословение. Есенния дъжд, знаем много добре, че той е много важен, защото той доизпълва плода. Прави така, че плода да бъде изобилен, тежък, сладък и много. Нали? През есента, когато има дъжд. Нали? Когато сме събирали плодове от градините си, от нивите си и не е имало есенен дъжд, те плодовете не са баш така, нали, хубаво. Обаче, когато има и есенен дъжд, това дава едно хубаво, богато изобилие. И Бог по такъв начин ни благославя. Това е нещо, което
е важно за нас и повод ние да се радваме, че сме дошли тази сутрин в Божия дом, за да търсим и да придобиваме тази способност. И аз съм сигурен, че всеки един от нас има тази способност да се обучаваме, изграждаме и надграждаме в тази способност. Както се казва тук, те отиват от сила в сила. Ако те могат да, Бог дава още повече. Нали? Както и самия Исус Христос казва, ще отнема от тези, които нямат и ще дам на тези, които имат. А тези, които нямат, защо нямат? Защото не търсят пътя към Божия дом. Когато не търсим пътя към Божия дом, малкото, което имаме, ние ще го изгубим. Когато търсим пътя към Божия дом и го търсим постоянно, не спираме да кажем, ние разбрахме, разбрахме, че имало Бог, край, приключваме с това. Християнството е един живот, който, както тук се казва много хубаво, живот на един човек, който отива от сила в сила, придобива умение и още повече и още повече. Няма край това обучение и този възход. Винаги има нещо, което още допълнително да научим, нещо, което да надградим, нещо, което да развием, нещо, в което да станем по-добри и да умеем повече. Няма го мястото на скуката в християнския живот. Да кажем, ходехме миналата неделя, всяко да ходим пак и тая неделя, те все едно и също нещо говорят. Отварят Библията, четат, то едно и също. Какво да ходим? То знаем вече, нали? За съжаление, тази нагласа има в много хора, които смятат, че те вече разбраха. Смятат, че те вече всичко знаят. Смятат, че те са научили. Точно изпаднем ли в такъв момент, в такова състояние, малкото, което имаме, ще бъде отнето от нас и ще бъде дадено на този, който има много, за да има още повече и да отива от сила в сила. Господи Боже на силите, послушай молитвата ми. Ти бъди наш щит и също един стих, който много често сме цитирали, който много обичаме, защото един ден в Твоите дворове е по-желателен от 1000 други дни. По-добре да стоим на прага в Божия дом, отколкото да живеем в шатрите на нечестието. Това е нещо, което е важно, принцип, който ние трябва да знаем и който ние да търсим и да развиваме. Псалма завършва: Господи на силите, блажен онзи човек, който се уповава на Тебе. Наистина, когато ние се уповаваме на Бога, Той ни води, както казахме, от сила в сила. Нека сега да се помолим и да започнем нашето богослужение с песни на благодарение. Господи, благодарим Ти за това, че Ти си нашия щит, Ти си нашата сила, за това, че Ти ни водиш от сила в сила. Молим Ти се, Господи, благослови ни, говори на сърцата ни, води ни в пътя си и помогни ни, Господи, постоянно да се развиваме, изграждаме и надграждаме, за да можем, Господи, да бъдем хора, които да служат на Тебе и хора, които да обръщат долината на плача в място на извори, на радост и на веселие и на изобилни плодове. Моля Ти се, Господи, благослови събранието ни тази сутрин, говори на сърцата ни чрез слово, чрез молитва, чрез песни, чрез общение и разговори. В името на Исус Христос. Амин. Заповядайте, скъпи музиканти, да ни послушате сега с падение. При Тебе, Боже мой, дори за да съм, само пред Теб покой намерят. Cristo da
О Спасителю благ, що сме ние пред Теб, да напомниш Ти във всеки час. Боже, Твоята любов ще свети в този свят на греха, ще свети. Боже, Твоя любов ще свети
да го пием заедно, затова ще изпием това песен, в което отправена молба към Бога, за да ни даде любов и мощ и сила, от които се нуждаем. Както и Златко каза, да минаваме през тази долина на смъртната сяда. От себе си. Амин. Сега, днеска имаме гости от Ямбол, скъпото ни семейство Спасове, и брат Иван Спасов ще ни послужи с слово тази сутрин. Заповядай. Да ни послужиш. Здравейте, скъпи брати и сестри! За мен е радост и чест много да бъда тук между вас и дори на Авона и да послужа с Слово Божие. Днес искам да обърна внимание на един аспект от нашия живот, и това е тогава, когато ние съдим.
Защото Словото Божие казва: не съдете и няма да бъдете съдени. Ще започна с една случка от живота на апостолите с техния Господ, с нашия Господ Исус, когато ходеха, от Лука 9 глава 52 стих. Нека да отворим заедно. И проводи, се казва там, едни пратеници, които трябваше да отидат и да подготвят за нашия Господ. Лука 9:52. И те отидаха и влязаха в едно самарянско село да приготвят за него. Обаче какво се случи тогава? Тези селяни си казаха: какъв е този ваш учител, равин, че много равини се навъдиха напоследък, няма да го приемем, няма места в мотела за него и не го приеха. Казва 53 стих: но не го приеха, защото имаше вид на пътник за Иерусалим. Тоест, лицето му беше обърнато, буквално пише, към Иерусалим. И като видяха това, учениците му Яков и Йоан рекаха: Господи, искаш ли да заповядаме да падне огън от небето и да ги изтреби, както стори и Илия? А той се обърна и ги смъмра и рече: вие не знаете на какъв сте дух, защото човешкият син не е дошъл да погуби човешки души, но да спаси. И отидаха в друго село. Въпросът се реши много лесно. Обаче интересно е, че дори апостолите така се повлияха от това. Защо тези хора не искаха да приемат нашия Господ Христос, който е велик, който е могъщ, който е славен, и те сега да не искат да го приемат? Какво заслужават тези хора? Ами само наказание. И обикновено сме склонни, нали, така в себе си, като гледаме, нали, другите, да казваме: ами май трябва наказание. В много случаи сме склонни да осъдим. Но Словото Божие ясно ни казва за това, че ние нямаме това право да съдим сега и ще видим защо. Нека да отидем на основния текст. Римляни, 2 глава, от 1 до 12 стих ще прочетем. Затова и ти си без извинение, о човече, какъвто и да си, дори апостол да си, когато съдиш някой друг, защото в каквото съдиш другия, себе си осъждаш. Понеже ти, който съдиш, вършиш същото. А знаем, че Божия съд против тези, които вършат такива работи, е според истината. И ти, човече, който съдиш онези, които вършат такива работи, мислиш ли, че ще избегне съда на Бога, като вършиш и ти същото? Или презираш Неговата богата благост, търпеливост и дълготърпение, без да знаеш, че Божията благост е назначена да те води към покаяние. Но с упорството си и с непокаяното си сърце трупаш на себе си гняв за деня на гнева, когато ще се открие праведния съд на Бога, който ще въздаде на всеки според делата му. Вечен живот на тези, които с постоянство и добри дела търсят слава, почест и безсмъртие, а пък гняв и негодование на тези, които са твърдоглави и не се покоряват на истината, а се покоряват на неправдата. Скръб и неволя на всяка човешка душа, която върши зло, първо на юдеина, а после и на гърка. А слава, почест и мир на всеки, който върши добро, първо на юдеина, после и на гърка. Понеже Бог не гледа на лице. Защото тези, които са се грешили без да имат закон, без закон и ще погинат. И които са се грешили под закон, под закона ще бъдат съдени. Защото не слушателите на закона са праведни пред Бога, но изпълнителите на закона ще бъдат оправдани. Амин.
Какво казва Словото Божие? Че сме без извинение, когато решим да съдим. И имаше една много интересна такава народна мъдрост, когато ти сочиш някого с пръст и кажеш, виж го този, един пръст сочи него, а 3 пръста сочат към тебе. Тоест, ние трябва първо себе си да погледнем, защото ние също грешим. И Словото Божие ни казва, че не трябва да съдим, защото ние също грешим. И то в много неща. И не сме съвършени. Защото и в църковната история познаваме много такива случаи, в които, особено между православни и католици, когато става схизмата или разделението между католици и православни, имало случаи, в които са се анатемосвали един друг патриарси и служители на Бога, което не е угодно, не е добро. И това не служи за слава на Бога, а за посрамване на Бога и за компрометиране на Божието благовестие. Но независимо от църковната история, независимо от всичко друго, нека да погледнем към човека, към нас самите, защото когато посланието на апостол Павел било прочетено в църквата в Рим, понеже това е послание към римляните, мнозина са се съгласили с апостол Павел за идолопоклонството, хомосексуализма и ядовитите и избухливите хора. Обаче, кога са се изненадали слушателите, когато той се обръща към тях и им казва, вие също сте лоши, независимо от това колко си мислите, че сте добри, защото много често срещаме такива хора и до ден днешен в България, които казват, ами аз съм добър човек, нищо лошо не съм направил, нито съм убил, нито съм измамил някого, нито съм откраднал. Но Словото Божие е ясно във връзка с това, че човеците не знаят, че съгрешават пред Бога, не ги прави невинни. Защото ние наистина съгрешаваме в много неща. Но за да избегнем наказанието, не бива пък да упрекваме другите и да обвиняваме другите, но да гледаме преди всичко себе си. Апостол Павел казва, че никой не е достатъчно праведен, за да спаси сам себе си. И по принцип той пише тази глава 2, за да покаже, че всички са грешни. Тези, които са под закона, са грешни, защото не изпълняват Божия закон. Тези, които пък нямат закон, дори и да имат съвест, те също се грешават, защото тяхното естество като слабо ги води към грях. Това, което е интересно, че апостол Павел не разсъждава дали някои грехове са по-големи от други, защото всеки един от греховете, които ние вършим, е достатъчен, за да бъдем осъдени. Но е необходимо да разчитаме единствено на нашия Господ Исус Христос, който единствен понесе греха, единствен живя съвършено свят живот и за него, и той самия казваше, кой от вас ме обвинява в грях. За него може да кажем, че е безгрешен, защото ние обаче не сме. И за да избегнем наказанието, и когато упрекваме другите, и когато живеем така, че да не прославяме Бога, ние всъщност се осъждаме от Словото и за да имаме вечен живот с Христос, независимо какви се считаме дали праведни или неправедни, ние трябва да разчитаме единствено на Божията милост. Всички ние се грешаваме всеки ден и няма друг начин за спасение от греха, освен чрез благодата и вярата в нашия Господ Исус Христос.
Защото Давид също се греши, но и същевременно сам изрече своята присъда. Много интересен пример, за който Божието Слово ни говори, описан в 2 Царе, 12 глава. Нека да отворим заедно и да прочетем за Давид, който беше много ядосан на 2 Царе, 12 глава. Беше много ядосан на един богат човек, който се греши лошо. Нека да прочетем тази история от 1 до 10 стих. 2 Царе всъщност. 2 Царе, 12 глава, от 1 до 10. Тогава Господ прати Натан при Давид. Това беше след като Давид беше взел жената на Ури и беше лежал с нея. Но казва предния стих на предишната глава, делото, което Давид беше извършил, беше зло пред Господа. Тогава Господ прати Натан при Давид и той, като дойде при него, му каза: в един град имаше двама човека. Единият богат, а другия сиромах. Богатия имаше много овце и говеда, а сиромахът нямаше нищо друго, освен едно малко женско агне, което беше купил и което хранеше. То беше пораснало заедно с него и децата му. От залъка му ядеше, от чашата му пиеше и на скута му лежеше. То му беше като дъщеря. И един пътник дойде при богатия. На него му досвидя да взема от своите овце и от своите говеда да сготви за пътника, който беше дошъл при него. А взе агнето на сиромаха и го сготви за човека, който беше дошъл при него. Тогава гневът на Давид пламна силно против този човек и той каза на Натан: в името на живия Господ, човекът, който извършил това, заслужава смърт и той ще плати за агнето 4-кратно, понеже е сторил това дело и понеже не се е смилил. Тогава Натан каза на Давид: ти си този човек. Много често, когато чуваме за някой какви лошоти е направил, казваме: този човек заслужава много лоши неща. Затвор или не знам какво още. И Словото Божие казва: ти си този човек. Защо? Така казва Господ, Израилевия Бог: аз те помазах за цар над Израил и те избавих от Сауловата ръка. Давид беше помазан за цар и той стана цар. Независимо там от перипетии и други неща. И каза: те избавих от Сауловата ръка. Саул през целия си живот воюваше срещу Давид. И то не е като да воюва, и постоянно го издирваше къде е, за да го хване, да го убие и да се приключи с него. И казва: дадах ти дома на господаря ти, жените на господаря ти, в скута ти. Спомняте си тези, които са чели Словото Стария Завет, Бог даде дъщерята на Саул, Михала, за жена на Давид. Независимо там, че този откуп си е откупи по какъв начин, геройски, все пак Бог му е даде за жена. Аз казах: ти дадах жените на господарите в скута ти, дадах ти Израилевия и Юдовия дом. Знаете, че 7 години царува в Хеброн. Давид само над Юда. Иерусалим беше отделен, защото Саул владееше още. Обаче, какво казва Словото Божие? Съедини Бог целия Израил
и Давид стана цар на целия Израел. Казва, ако това беше малко, бих прибавил това и това. Вижте, Бог, когато дава, Той не дава така да му се свири. Бог дава щедро, изобилно. Издигна Давид. Давид в един момент се самозабрави. Той забрави откъде излезе. Че беше едно просто овчарче, което Бог го взе от сред стадото. И казва Словото, защо ти презря Словото на Господа и извърши това зло пред очите му? Ти порази с меч Хета Урия и си взе жена му, неговата жена, а него ти уби с меча на амонците. И след това казва някои неща, които са наказания за Давид. Много често, когато ние обвиняваме другите или казваме, еди кой си не прави това, той направил това, много често забравяме, че ние като човек сме слаби и можем да се грешим или можем да изпаднем в такова състояние като него. Затова Словото Божие ни казва, не съди, за да не бъдеш съден. Или ти си без извинение от човече, който да си, когато съдиш другия, защото себе си отсъждаш. И ето Давид беше много склонен този богат човек да го накаже веднага, да го накара да плати четвърократно, даже да пита, да изисква от пророка, сега кажи ми кой е град, този човек иска да го доведеш пред мен лично, той да отговаря пред мен. Той казва, ти си този човек, ти си. Тогава се засрами Давид, тогава Давид се смири, съкруши се, плака. И вижте, това обаче, което е характерно за един човек, който обича Бога. Давид не стана да спори, да се оправдава, да казва, ама ти не знаеш сега как стана работите, нали? Ти нищо не знаеш. Не застана да се оправдава Давид, нито пък да се опитва да се изкриви на една страна или да се измъкне по някакъв начин. Давид каза на Натан, съгреших пред Господа. Тези, които са Божии, тези, които са Негови, тези, които са възлюбили Господа, се характеризират с това. Те се смиряват пред Бога, те се покаяват, те се разкаяват за греховете си. Те се изповядват греховете си и тогава Бог наистина им прощава, Той ги помилва. Вижте, след като Давид се смири. Натан не знае какво ще стане, но след като Давид каза, съгреших пред Господ, а Натан говори на Давид, и Господ отстрани греха ти, няма да умреш. Независимо от това, че беше убил човек, че беше взел жена му за себе си и така нататък. Няма да умреш. Но имаше си неща, които той трябваше да си изтърпи и това си е факт. Няма да говорим за тези неща, все пак трябва да знаем, че има си наказания и човек трябва да се премине през тях. Но в Новия Завет, ако се върнем, думите на Христос също не съдете, за да не бъдете съдени. Ако отидем в Матей 7 глава, 1 и 2 стих, четем същото нещо, което откриваме и в думите на апостол Павел. Исус казва, не съдете, за да не бъдете съдени, защото с каквото осъждане съдите, с такова ще ви съдят. И с каквато мярка мерите, с такава ще ви се мери. И защо гледаш съчицата в окото на брат си, а не забелязваш гредата в своето око? Или как ще кажеш на брат си, остави ме да извадя съчицата от твоето око, а ето гредата от неговото око, а ето гредата в твоето око. Лицемерецо, първо изведи гредата от своето око и тогава ще видиш ясно, за да извадиш съчицата от окото
на брат си. Това е, което Словото Божие ни казва относно съденето, защото има различни ситуации, житейски, и по принцип не е дадено, не е добре да съди. Дори самия Христос казва: аз не съдя никого. И след това каза дори да съдя според както виждам. Това, което виждат очите ми, ушите ми, това и споделям, това и казвам. Христос обаче не е склонен да съди. Той не искаше да съди никого, защото знаеше, че неговата мисия беше не да погуби, а да спаси. Така и нашата мисия трябва да е точно това. Нашата цел, като вярващи, като християни, не е да покажем на човека колко е грешен и колко е лош. Има си кой да го прави това нещо. Това нещо е дело на Святия Дух. Сега има хора, които искат на някого да му покажат колко е грешен, колко е недостоен. Да, понякога има хора, които просто не са наясно със себе си и не знаят, че са грешни. Но това са изключения по-скоро. Много малко хора са тия, които да казват, че ето аз съм съвършен, безгрешен. По-скоро те не искат да си признаят. Но когато се гневим поради греха на някого, трябва много да внимаваме, защото когато изобличаваме някого, дори да е се грешил брат или сестра, трябва да го правим в дух на смирение. Знаете, Словото Божие казва какъв е редът, когато има грях в някого. И най-трудно е да изобличиш някой брат и сестра, които много обичаш, или близък, или ближен. Трудно е, защото особено ако си го познаваш, ако е буен по характер и така, не е лесно, искам да кажа. Но ако се вгледаме в себе си, може да видим, че често греховете, които най-често забелязваме в другите, са тези, които ние самите вършим. Или, например, може да бъдем много строги към онези, които вършат някакъв грях, който и ние вършим. Например, ако някой клюкарства по наш адрес, ние много лесно можем да го осъдим за това, а пък когато ние говорим за другите, тогава просто не се усещаме до някой. И много лесно да объркаме Божието търпение с одобрението на нашия греховен живот. Защото по-добре е да внимаваме на себе си и да позволяваме на Словото Божие да ни изобличава, да го четем по-често, за да оглеждаме себе си, да не би по някакъв начин и ние да сме съгрешили или да се грешаваме. И това е много ясно записано в Яков, човек, който оглежда себе си в Словото, но забравя какъв е, не е добре, защото когато се подготвяме за църква, отиваме пред огледалото, пък и когато излизаме някъде навън посред хора, оглеждаме се, стресваме се, парфюмираме се, оправяме се, което е нормално. Също трябва да бъде и Словото Божие. Трябва често да се оглеждаме в него, независимо ли вечер, сутрин по-нямаме време, но обикновено вечер да се оглеждаме в него и да четем, да не би по някакъв начин да сме се грешили през деня. Така че трябва да позволим на Бог да ни посочва греховете. Смирението е първата стъпка към изцелението на човека. Независимо, че бил той съгрешил малко или много. Давид беше човек, който имаше меко сърце. Тоест сърце, което беше подготвено от Бога и което лесно се съкрушаваше пред Бога. Когато един човек обича Господа и е близо до Него,
и го е грижа и го е еня това какво мисли Господ за него, тогава той лесно се смирява и се съкрушава. Но когато един човек често бива изобличаван, тогава има опасност да се закорави в греха. Тоест, колкото повече един човек казва, много му здраве на този или какво толкова съм направил, че съм обсъдил кой си или съм казал нещо лошо за другия. Когато се закоравяваме по този начин, не позволяваме на Бог да ни изцелява, или по-точно Бог да ни помогне да се освободим от този грях. Така е със всеки един грях. Колкото повече ние си го толерираме, има някои неща, които си ги държим като любими грехове и Божието Слово ни казва, че трябва да се очистваме, да се освобождаваме от злото. Ако Давид си беше държал греха и беше изгонил пророка, щеше ли да му се размине? Мисля, че нямаше да му се размине много лесно, независимо от там, че ще имаше мечове и проблеми в семейството. Бог все пак му запази живота. Каза, няма да умреш. Както постъпи с Ури, като го уби, защото, вижте, Бог е съдията. Той не ни наказва веднага за нашия грях. Разбира се, всеки ще отговаря за себе си пред Бога за определени за греховете, които вършим, но тези, които търпеливо изпълняваме Божията воля, изповядваме греховете си, търсим, както казахме в началото, търсим слава, почест и безсмъртие, чрез това, което се опитваме да живеем, начина по който живеем, начина по който служим. Защото Бог е този, който прощава. И Той ни търпи, Той ни чака да се покаем, Той ни зове със Словото си, чрез брата, сестрата, чрез Библията, определени стихове, така че Неговата цел е да ни върне към себе си. Той не желае смъртта на нечестивия, нито на един лош човек, а желае всички да се обърнат и да се спасят. Но въпреки това, Бог ще въздаде на всеки според делото му, както казва Йов 34 глава 11 стих, и ще направи всеки да намери според пътищата си. Какви са нашите пътища? Ако нашите пътища отиват към Господа, към Божия дом, към правда, към святост и към съвършенство, то знае Бог как да ни усъвършенства. Защото хората не се съдят за това, което не знаят, както видяхме в 2 глава на Римляни. Бог няма да съди хората за това, което не знаят, за това, което знаят и вършат, независимо от това дали имат закон или нямат закон, дали имат закон или имат съвест. Защото много често съвестта изобличава повече, отколкото закон. Понеже има неща, които езичниците без закон вършат, като доказателство за това, че Бог е вложил закона в съвестта им. Например, много често обществото заклеймява убийството. Но ние като упорити същества одобряваме в някои случаи на закоравели престъпници, на рецидивисти, убийци, така. Склонни сме да приемем смъртното наказание, макар че в България е отменено. Но има едно друго по-страшно смъртно наказание и то се казва война. Когато се отива на война, това е трагедия, това е нещо, което Бог не иска, но допуска. И ние трябва да знаем, че много често си мислим, че ние можем да разрешим ситуациите и знаем как. Но Словото е много ясно. Четем в Римляни така. Не е достатъчно да знаем кое е правото, трябва да го вършим.
Сега във връзка с войната в Украина има много църкви, презвитери, които одобряват отиването на война, но това не е решение. Мисля, че Бог ни е призвал на мир и Той иска ние да бъдем мирни. А Той е този, който знае как да запази живота на вярващите хора. Имаше случаи, когато вярващ човек хващат го от улицата и го пращат на фронта. Той казва: аз не искам да воювам, няма да държа автомат, пушка няма да хвана. Те му казват: не, ти няма да хващаш пушка, ти просто ще подаваш съндъците с бомбите. И при едно нападение пада бомба, всички отроцата биват избити там наоколо, само той остава жив, ранен, но все пак жив. И Бог се погрижил за неговия живот, така че да не умре там на фронта на браздата. Така че Бог знае как да се погрижи. Защото много често нашите собствени правила за правда, за справедливост, които ние поставяме дори над Божите, са корумпирани, т.е. са изопачени по някакъв начин. И много често ние изказваме, че знаем нещата, но Словото Божие казва, че е по-добре да не казваме, че знаем, защото знанието възгордява, пък любовта назидава. Бог обвинява поради две неща света. Първо, че пренебрегва Божията доброта и Неговата богата благост. Божията доброта е предназначена към човека да го води към покаяние. Бог иска да спасява. Той не иска да наказва и да убива. На второ място, четем в Римляните, че този, който упорства в греха си и с непокаяното си сърце, предизвиква Божия гняв. Защото той гнева се трупа и си се трупа, както се моли тая сутрин нашия епископ. Има си определено време за всеки народ, за всяко едно поколение, защото Божия гняв се трупа. И не случайно избухна тая война заради Божия гняв, който падна върху народите и ние страдаме, включително и българите. Но това, което искам да кажа, е, че нека да гледаме към себе си. Нека да изчистваме себе си, да се освещаваме, да се очистваме по такъв начин, че да можем да кажем като Христос: кой от вас му обвинява в грях? Защото е много лесно да осъдим, да изобличим, дори да унищожим даден човек, който е съгрешил, независимо дали той е голям служител пред Бога или малък, обикновен вярващ човек. Защото Словото ни казва, че любовта е тази, която покрива множество грехове. Любовта трябва да бъде водещ принцип. И в Притча 10, 12 стих четем така: омразата повдига раздори, а любовта покрива всички погрешки. Ние сме призвани да обичаме. Самия Бог е любов и ако ние приемем Христовата любов, тогава ще ни е по-лесно и решим да подражаваме на нашия Господ в любовта, тогава ще ни е по-лесно да приемем греха или грешките на брата, на сестрата, на ближния, независимо какви са и кой ги върши, било приятел или враг. Защото Словото ни обещава в 1 Петрово 4 глава 8 стих, с което искам да завърша, че трябва да имаме усърдна любов. Преди всичко имайте усърдна любов помежду си, защото любовта покрива множество грехове. Ето го решението. Може би се питаме: Господи,
да, какво е решението? Виждаме греховете на човеците, да, добре е да гледаме първо себе си, но когато трябва да изобличаваме, все пак трябва да изобличаваме. Но всичко казва у вас да става с любов. Това е, което Словото ни насърчава. Всичко у вас, казва, да става с любов. И заради това се казва, и Петър казва, преди всичко имайте усърдна любов помежду си. Не просто да се обичаме, а да имаме усърдна любов. Защо? Защото тази любов е, която ни прави различни от света. Тази любов е това, което привлича хората към Христос. Това е, което привлича хората в църквата. Тази любов, която превъзмогва човешкото его, смирява човека и покрива. Аз не казвам че трябва, нали, да се търпи някакъв грях, който все пак трябва да бъде изобличен от църква, между брата и сестрата, но това нещо трябва да стане с любов. Ако пък има някакви дребни неща, то любовта покрива всичко. И затова сме призвани да обичаме, да покриваме грешките си, да вървим напред и да прославяме Господа. Защото това е, на което сме призвани. И Бог да ни благослови, да се изпълваме с Божията любов. И когато ние сме пълни с любов, тогава ще дойде и радостта, и мира ще бъдат непокътнати. Бог да ни благослови. Амин. Искам да се помолим обаче, затова Бог да ни помогне да гледаме повече себе си и да ни изпълни с Неговата любов. Господи, святи Исусе Христе, благодаря Ти за това, че Твоето Слово ни обещава, назидава ни, получава ни, изгражда ни. Така че да видим себе си грешни, недостойни, такива, каквито сме. Да не се да надигаме, да не се правим на голямата работа, но да се смиряваме пред Тебе като Давид, защото в много неща грешим. Моля Те, Господи, помогни ни за това да приемем Твоята любов, да я разбираме, да се съгласяваме с нея, да издигаме, Господи, пред своето его, да обичаме братите и сестрите, да им прощаваме, колкото пъти да дойдат при нас. Ако трябва и не само 7 пъти да прощаваме, а 49 до 7. И Ти, Господи, да ни водиш напред, да издигаш, Господи, към себе си, да освещаваш, да ни изграждаш, да ни помагаш, Господи, да ставаме все повече и повече угодни на Тебе, все повече да се издигаме, Господи, в духовно отношение, така че да можем да помогнем на слабите, на немощните, на тези, които се борят с определени грехове. Моля Те, Господи, помагай, укрепвай, изграждай, издигай. Изпълвай сърцата ни, Господи, и Ти ни давай зрялост, така че да бъдем зрели християни, съвършени, които са завършили това да бъдат цялостни, да бъдат угодни на Тебе във всичко, неукорими. Да можем да кажем като Тебе, Христе, кой от вас ме обвинява в грях. Моля Те, помогни ми за това и благослови, Господи, и тази църква, и всеки един от вярващите тук. Благослови, Господи, целият град Камено и Ти давай благодат за спасение на повече хора. Привличи с тази любов, Господи, която Ти си излял в сърцата ни, и помогни ни да бъдем истински Твои ученици заради Христос. Амин. Все пак ще изпеем руска песен, но преди това искам да кажа няколко думи. Аз обикновено, когато работя на работа, много често пускам
хваление. И докато работя, слушам песни там, включително и руско хваление. И един път, мисля, че Гошо дойде при мен и викам, какви са тези песни? Всяка една песен се пее небо, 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 постоянно небо. Какви са тези песни? И аз от тогава започнах така да обръщам внимание, да забелязвам защо наистина е така. Постоянно се пее за небето и разбрах, че това от едни така определящи неща, които определят живота на християнина. Защото ние трябва да имаме любов, трябва да имаме вяра, трябва да имаме и надежда. Надежда на упование или един постоянен копнеж за нашата небесна родина. Копнеж, който трябва да присъства в нас, защото без него ние няма да имаме сили да продължаваме в тази долина на смъртната сянка. И затова много песни, особено руски песни, в тях присъства този копнеж за небесна родина. Също и в тази песен се пее именно за това. Вие сега ще разберете. Руски повече от вас знаят.